Здравейте, аз съм биоенерготерапевт Веселина Янкова. Една дама поиска да напиша за реактивен артрит. Ще напиша, нямам нищо против да помагам с каквото мога и имам компетентност, но тъй като информацията, която предоставям за вас е безплатна, за да се спази баланса на енергията между мен и вас, които четете публикациите, трябва да има енергия на благодарност, което е еквивалента на парите, когато не се вземат и дават такива. Специално се обръщам към тази дама, тя ще се сети коя е, да й обясня, че не усетих нито молба, нито благодарност в искането й. И усетих уважение, да, но и консуматорство, което според мен е в момента бич на нашето съвремие. Винаги реагирам остро на някой, който се опитва да ме консумира. Голям опит имам. Съветвам ви и вас да правите същото, за да изравняваме енергиите. Иначе буквално, нали ви е ясно, ни консумират енергията. Сега за реактивния артрит и въобще артритните заболявания появяват се при хора, които не вървят с динамиката на живота, който е естествен ход, които отказват да се развиват емоционално, проявяват липса на гъвкавост и втвърденост и най-важно обидата. Обидени са на околната среда, на близки хора, на слънцето, че не се върти около тях, на живота като цяло. Тази липса на гъвкавост и обида бързо преминава през ставните структури и буквално се отлага като възпаление на всички стави и ставички. Възпалението им реципрочно е обидата, но те всъщност най-вече са обидени на себе си. За какво? За това, че не се справят с живота и че не стават за нищо в собствените си очи, а държат света и хората около тях да ги виждат като крале и кралици. Има дълбок егоцентризъм в тези хора. Засягат се очите. Това е изкривяване на реалността и правене на собствена илюзия в третото око. Засяга се и кожата. Тя е критерий за поносимост или не към живота и околната среда. Засяга се и сакрално-половата чакра, която е чакрата около пъпа, където събираме и блокираме негативните емоции, които не проявяваме от втвърденост и не може да обработим. За да се осъществи изцеление на процеса, първо естествено препоръчвам биоенерготерапията, която работи с физическото и с емоционалното и ментално и енергийно тяло, както и други холистични методи и другата много важна терапия, която е безплатна и лесна. Станете гъвкави, приемайте всичко каквото е и много важно, започнете да давате, а не само да консумирате. Естествено, най-голям резултат ще се получи при съчетанието на двата подхода – алтернативна медицина и самообработване на подсъзнанието си и проявяване на емоционална интелигентност. Ще се радвам, ако съм била полезна. Аз съм биоенерготерапевт Веселина Янкова и до нови срещи!